Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем GTA 5 Online Deadline. Ей, пичове, завършваме се с GTA така. Не сме играли от доста време, не знам аз колко. Вие клип гледахте май последно в понеделник на нея. Аз не съм я играл от не знам кога, защото клипа беше от стрим, така че... не знам, да видим. Имаме 10 живота с 10 минути, така че... Предполагам, че няма да си изхабим животите, защото все пак 10 са много. Но ако ги почна от тука, ако ги почна, не се знае дали ще им стигнат. Оу! Лека по лека. Какво ви става, бе, пичове? Нещо ги изпотрепах. Леле мале. Вау! Даже съм на килстрик! Вау! Найс! 4 кила! И накрая ще съм убия по най-долния начин, защото съм неграмотен. Добре. Знаете ли какво ще опитам да не умирам до края? Въпреки, че ще бъде много трудно и... almost impossible. Ей, тука са, си бра лайката. Добре. Живи сме. Фак. Не! Трябваше да си използвам буста, а аз си включих да си рекордвам. Найс! Защо винаги става така? По най-долния начин. Теям! Теял! Оу! Найс трай, дюд. Стой са там. Стой там и си трай. Кое с 9 живота? Е това брат. Двойно засичане се получи. Пак той стави много животи. Fuck you. Аз както бях стави много, така и потънах изведнъж. Това не е много хубаво да има. Стой са. Ей, сега ще го оправим. Найс. Най-обичам е от тука да ги запушвам. Ето така. Хе-хе! Да, любимото ми. Не знаят как да се пазят. Хилоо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  Айде. Унищожение. Аз както си мислех, че времето ще бъде твърде много, по-скоро то ще бъде адски много. Чайте, обърках се, сета. По-скоро ще да бъде твърде малко, така си мислех. Нищо де, сета. Аз и кита имам, окей. Оу, пак ли там? Брато, не забравяй, че това място е опасно. Аз ти казах, ама... Добре, не успя да мреш този път. Holy fuck, защо? Ами ей сега вече... приключи! Така... Мистер Грин. Чакайте. Хе-хе! Найс трай! Ама не ти се получи. Easy, easy, peasy, lemon squeezy. Уу! Ако му се беше пуснал, това е рип. Така... Кой да прецакам? Ох, чайте, че себе си шах да прецакам. Така... Очи в очи със смъртта. Хилоу! Стига де! Така не е интересно. Обратен завой! Някой ще умре от тия два деца. Айде! Дувц! Неочаквана смърт. Стой! Ау! Как се забих като пирон? Нищо да е. Поне го убих.
Аз помислих, че ще гръмна, ама не успях. Нали знаеш, че съм с буст, а? Нали знаеш? Опа! Нали знаеш, че съм... Ха-ха! Сам се оплете! Пакър! Измъкна се! Шит, нищо да е. Сега ще го хвана. Няма буст, няма буст! О, някой лефтна. Оооо, садерче! Ай, взех го точно на време. Найс. И... Налаво, надясно и... Хелло! Нооооо, газда дупка! Айде! You are owning! А така... Размазан. Шадоле! Кво? Оу, старахме едно в едно. Ще изям, брат, ще изям. Направо... За вечеря. Ела ми. Сао ми ела. Да. Твоето любимо място и моят любим начин за прецакване на хора. Иха! А, успя да го прескочих, така ли? Ах, мръсних такъв. И какво? Айде, пак ли там ще се мушкаш, окей? Влизай! Влизай, влизай, влизай! Този път ще действам по-бързо. Този път няма да си измъкнеш. Айде в моето капанче! Айде! Попадна в капанчето ми! Така, къде си сега? Те бустовете се наспалваха навсякъде. Така. Бавничко, бавничко. Пак ли ще влизаш? Е, ама брат, ти сам се цакаш! Не е мой проблем, сега какво да те направя? Ара да ме как си измъкнеш. Освен ако не скочиш твърде нататък. Точно! Прекрасно! Как ги цениш, не знам. Ева, мразя се. Аз път те обичам. Айде, скачай долу. Ще скочиш ли? А, така, скачай! Айде! Матч! Уинър! Easy peasy, my friends. Колко? 8000. Ей, какво такова? Пичове, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви харесало, ако така може да харесате. Да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте всеки ден. Бори, че гледахте. Бай-бай.